Добър ден, драги зрители! Намираме се в околностите на хижа Рай. Това тук са скалите, които образуват така паничката на райското пръскало. В смисъл така улейчето, в което самото пръскало пръска. Показвам го, защото е един прекрасен ноемврийски ден, в който имаме страхотни облаци, които създават много интересни светлосенки и е доста красиво за клипове. Виждаме в основанието на кадъра, това е, как се нарича, параклище, което строят хората тук. Сега нека да направим обзор на околностите. Отиваме в посока Равнет и виждаме какви не лоши кумулуси за месец ноември има тук. Виждаме на Равнет, че базата е доста ниска, но въпреки това си става за летене. Това, което виждаме, са просторите тук на хижата. А ето я и самата хижа. Една прекрасна хижа с зелено цветен покрив. Много добре оборудвана, с много спални и често посещавана от български и не само български граждани. Това тук са околностите на хижата. Складче, друго складче, баерче нагоре към първите скали, които образуват паничката на пръскалото. Горе в момента, но не се виждат в кадър, едни лоши птички въртят термика и дразнят мен, който съм парапланерист, и като видя такива неща и ми се иска да летя аз, но както виждате в момента съм тук и правя това клипче. Ето ги, стоят горе и показват къде е термиката. Лоши птички са това. И така, виждате този прекрасен ден. Тук сме и се разхождаме, защото е много красиво наоколо. Това беше от мен за сега. Продължение очаквайте.